През обединение и мир сред хората, казва в общото изявление на двете футболни централи. По програма Русия трябваше да играе в Раша с Полша, след това с победителя от мача между Швеция и Чехия. Футболните федерации на Полша, Чехия и Швеция обявиха, че няма да играят срещу отбора на Русия, без значение къде и под каква форма. Днес облачността у нас ще е значителна с разкъсвания преди обед на Южна България. На места главно в източната част и планинските райони ще продължава сняг, ще продължи да докъсва в източна България, умерен вятър от северо-изток. Максималните температури в страната днес ще достигат от 0 до 5 градуса, в София около 0 градуса. Радио 1. Рок. Трафик. До 2 март движението по магистрала Струма от километър 31 до километър 34 в посока София е ограничено по аварийната лента поради укрепване и обезопасяване на скатове. Също до утре 2 март движението по магистрала Струма от километър 23 до километър 24 в посока България скатове с повишено внимание и ограничено на скоростта 56 поради невъзможността за полагане на износа на шевил. Отвалото в ПТС. 29 април движението по магистрала трафикът Мухово от километри 40 до километри 40 се извършва с повишено внимание поради обезопасяване на пътния участък. Също до 29 април движението по Тракия от километри 346 до километри 349 от София с повишено до края на март движението по магистрала Сиена с посока Варна при Бикиния с повишено внимание от километър 31 до километър 34 по Ермос на виадукт 34 по край на Талента. Скоростта на движение е ограничена до 70 км в час. Радио 1.
Thank you.